Здравейте! Ще направя серия от видеа, на които идеята е да споделям неща, забелязани от танците, свързани с танците и може би ще улеснят вашето танцуване. Повече ще си говорим, по-малко ще показвам, просто защото аз не обичам да се виждам на камера. Но за целта ще имам помощници и те са Теди, защото ми е подарен от един Теди, и Рози, просто защото е розова. Така, сега, те ще са в момента моите помощници, ще имат и други. Почваме с началото. Когато тръгнете да говорите с някой, никога не използвате най-високопарните думи, които ви дойдат на ум. Обикновено казвате нещо като здравей. Или казвам се еди как си. Неща, които са ви дошли на ум. Когато тръгнете да танцувате, общо взето ще направите също нещо такова. Това нещо такова в танците е просто да отидете и да поканите другия на танц. За да поканите някого на танц, елементарно просто трябва да му подадете ръка. Първо, примерно, аз решавам да поканя Теди на танц. Ще отида, ще кажа: Теди, може ли да танцуваме? Ще подам ръка. Ако той пожелае, ще я хване. Ако не пожелае, няма. Като при покана за танц, който и да кани, няма значение момче, момиче. Имайте предвид няколко неща. Никой не е длъжен да танцува с вас, т.е. той ще танцува, ако пожелае. Отказа стои винаги като опция и е право на другия. Но това, че примерно Теди ми е отказал, не значи, че Теди ме мрази, не значи, че Теди не ме харесва, може да има 1000 други неща. Примерно, в момента Теди разговаря нещо важно за него с Рози и иска да довърши. Той не е длъжен да ми даде този отчет, но това може да съществува. Или Теди в момента е изморен. Преди малко е танцувал няколко танца поред и вече не го държат краката. Има нужда от 5 минути почивка. Или просто е обещал, че някое парче, което чака, ще го танцува с конкретен друг човек. Това не значи не харесвам теб. Отказа от танц обикновено значи в момента не мога да танцувам с теб. Това не значи непременно, че трябва да кажете: аз съм нежелан, мен не ме искат. Не. Това единствено значи в момента аз не съм в състояние да танцувам с теб. Не търсете причина, оттеглете се. Най-вероятно, и ако е достатъчно умен, в момента, в който е отпочинал свободен, Теди сам ще дойде при мен и ще каже: хайде да танцуваме. Когато каните някой на танц, един учител казваше: изминете 90-95% от пространството. Оставете другите проценти да ги извърви човекът срещу вас. В случая, ако Рози дойде да покани Теди и се лепне в него, Теди няма да има избор. Тоест, вие отнемате избора на други. Да, ще дойде, но няма да му е приятно. Докато ако Рози дойде и каже: Теди, хайде да танцуваме, но му остави място, Теди, ако иска, ще хване ръката и ще каже: окей. Ако не иска, ще каже: съжалявам, не мога. И в двата случая добре е да не се зъбите на другия, просто да бъдете възпитани. Така, приемаме ситуацията, че Теди приема танца. Тя му подава лапичка, той приема нейната. Така, двете лапи обаче са различни. Вижте ги. Единия има много по-дълга лапа от другия. Във всички ситуации, дори краката на единия са много по-дълги от краката на другия. Виждате ги. Така. Никога човек не гледа човека, който кани по височина. Той е колкото мене или тя е колкото мене, значи ще танцувам с нея. Обикновено, за да поканите някой на танц, този човек е привлякал вниманието ви. Но винаги има несъразмерност в телата. Тоест, хубаво е по-високия да се съобрази с по-ниския. Не непременно мъжа с жената или жената с мъжа, което са тривиалните стандартни реплики, а съобразява се по-високия с по-ниския. Рози, ако дигне ръка, ще е некомфортно. Но Теди, ето ви ги по-централно, Теди може да дигне ръката тук и Рози да скача, за да я хване, или Теди може да свали ръката на нейната височина. Защото ръката колко е висока, зависи от вас, и когато вие я въртите в една става, ви е лесно, но тя има лимит, който не може да надвиши.
Ако неговата лапа е тук, тя не може да я стигне. Тоест, по-високия подава ръка на нивото удобно за по-ниския. Това може да е просто по-малко дете, може да е просто по-ниска дама или по-нисък кавалер. Няма значение. Високия съобразява с ниския. Не защото единия мъж, жена, по-силен, по-слаб, а защото така ще е комфортно и за двамата. Защото всеки танц е игра за двама. И трябва да е комфортно и за двамата. Следващото правило. Когато поканите някой на танц, вижте разликата в крачетата им. Крачетата на Теди са много по-дълги от крачетата на Рози. Следователно, ако Теди направи една крачка с неговия размер, Рози ще трябва да направи много, което става некомфортно и за двамата. Следователно, по-високия, в нашия случай е Теди, може и да е обратното, може да е тя. Няма значение. По-високия, моля ви, съобразете крачките с по-ниския, просто защото той физически не може да направи вашата крачка. Другото. Стандартно прието от 1000 години, може и повече, не знам от кога се танцува всъщност, че кавалера кани дамата, но дори и дамата да кани. Няма значение. Обикновено момичетата се качват на токчета. Момчетата с по-удобна и по-стабилна обувка. Така, обикновено за партии или някакво мероприятие 99% от жените и 1% от мъжете обличат рокля, пола, някакъв друг вид дреха, но понякога тази рокля не позволява голям разкрач. За тези, които никога не са обули тесни дънки, никога не са обули тясна пола, моля ви, сложете едно въже през краката си и го завържете на кръг. Пуснете и още едно въже от този кръг, за да не пада просто към колана си. Опитайте да ходите с него. Ще видите колко ви спъва и колко ви пречи. Ако никога не сте носили токчета, сложете токчетата, стъпете по-скоро върху токчетата на мама, кака, баба, все тая, всяка къща има нечии токчета. Ако кръка ви е по-голям, няма да може да ги обуете, ако е по-малък, може да опитате, но задължително се опрете някъде. Стъпете все едно сте обули обувката. Просто стъпете върху нея. Примерно едни сандали на токчета. Опитайте се да стоите прави на тях. Със сигурност ще сте нестабилни. А си помислете колко коства на другия да ходи на тях, да стои на тях. Прибавете и полата, която може да се набере, да се вдигне, да ви спъне, защото правите по-голяма крачка, отколкото позволява. И ще разберете, че всъщност понякога дори роклята да е супер дълга, тогава тя започва да се увива в краката ви и пак да пречи. Тоест, премислете, ако вие сте с удобния панталон и удобните обувки и по някакво стечение на обстоятелствата по-дългите крака, защото сте по-висок, защото всяко тяло има пропорции. По-малкото тяло естествено е с по-малки крака, по-голямото тяло като размер е с по-големи. И по-големи ръце съответно. Помислете, че другия няма как да ви настигне. Тоест, понеже аз съм ниска, 1,60 м съм, а около мен има много високи мъже, те дежурно тръгват с тяхната крачка. Добре де, ама за една твоя аз трябва да направя 3. И ако ти вървиш бързо, аз трябва да тичам. Това е некомфортно за никого. Тоест, моля ви, високите. Всеки може да е в позиция на висок и на нисък, зависи кой от срещния. Съобразете. Правилото е съобрази с по-ниския. Когато танцуваш човек, който е по-нисък, прави по-малки крачки. Така. Двете животинки си подават лапички. Искат да танцуват. Тук всичко е много добре. Сега, този, с който е по-комфортната дреха, примерно, който си е с удобните панталони, с удобните обувки, 90% от случаите ще е мъжа, ако е някакво парти. Така, първото, не говорим за феминизъм, не знам мъжки аналог на това, говорим за елементарно удобство. Подайте ръка, не просто една висяща и така ръка, а я подавам така, че ако Теди я приеме, Теди да може да се облегне на нея. Защото ако той ми подаде ръка и тя е кашкавал и аз я натисна и се сгъне, аз
Първо, не мога да се облегна на нея, после ще я щупя. Значи, дръжте си на собствените ръце. Ако неговата ръка в момента, в който я подаде, е твърда и аз се опра на нея или я натисна, вече аз ще имам опора, а той няма да има щупена ръка. Следователно, подаваме ръка на другия, така че да я поеме, но тя да е стабилна. Тоест, с тия токчета и тясна пола, ако другия залитне или просто има стъпало, той да може да се опре. Тоест, поканата на танц значи, аз искам да танцувам с теб, аз искам на двамата да ни е комфортно. Ръката, която ни държи, ще е стабилна. Дори и неговата да е отдолу, моята да е отгоре или обратно, това принципите от едно време са мъжа подава ръка отдолу, женската е отгоре. Без принципа въпрос е, дори моята да е отгоре, да се хване стабилно. Не мечешката, а просто стабилно. Така че, ако единия политне, другия да го хване. Казахме, танца е игра за двама. За комфорта и на двамата следим и двамата. Водещия е един, но играеме двамата. В един отбор винаги има водещ и следващ, но винаги сме двамата. Така, другото. Много момчета са ме канили, той те кани, тръгва някъде пред тебе, ти в един момент дори се чудиш, той с тебе ли е, напред в тълпата ли е, дамите понякога правят също, хайде да танцуваме. Така, ако е мой близък приятел, може да ми махне отдалече. Аз ще го приема, защото знам кой, знам какви са ни отношенията. Но ако това не е човек, който ви е супер близък или е просто въпрос на уважение, отидете, поканете го, отидете с него до дансинга, хванете ръката му, не е нужно да я изправите така, може да е до вас, между вас, пред вас, но съобразете, както казах, дължината на лапите. Като вървим един до друг, да е комфортно и за двете лапи. Тоест, ако Теди дръпне ръката си напред и сме на едно ниво, Рози ще изхвърчи. Ако обаче Теди остави една идея по-свита ръка, по-прибрана, вече за Рози дължината е еднаква. Тоест, съобразете си размерите. Не го казвайте, не го обяснявайте. Направете го. Ще предоставите комфорт на другия. Отивате на дансинга, събирате се двамата и ще танцувате. Така, следващото правило е масово се засичат един срещу друг. Ако това са двата крака, когато вървят в една линия, всяка крачка на този може да е върху този или обратно. Ако отместите една идея дамата в страни или кавалера се отмести все едно, единия от двамата отмести идея в страни, ако това са краката ви, вече всеки има своята пътека. Дори по някакъв начин да направя по-голяма крачка, един срещу друг, аз стъпвам тук. Ако направя по-голяма крачка обаче и са разминати, аз мога да мина зад него, да усетя, че той не я поема или тя съответно и да върна или просто да не допринеса тежестта. Тежестта да си остане назад. Мога да лавирам, но няма да съборя, няма да настъпя и няма да нараня. Чух от момчета, ти си с затворени обувки, значи няма значение. Хора, тази затворена обувка понякога може да е супер мека. Аз да съм като стерлик или тази обувка да е сандал. Като ме настъпиш, стъпваш върху крака ми с твоята подметка. Моето краче страда. Няма да съм очарована. Ти също. Последна реплика към всички, защото стана твърде дълго. Както вие имате чувства и емоции, същите чувства и емоции има отсрещния човек. Когато вас ви боли, боли го и другия. Както вас може да ви е обидно, може да е обидно и на другия. Тоест, когато вас ви настъпят, ви боли. Боли го и другия. Да, случва се по време на танц случайно да настъпиш. Никой не е малумен, всеки се сеща, че това е случайно и го усеща. Все пак кажете извинявай, все пак вижте добре ли е. Ако някой нарочно те настъпва и смята, че трябва да си толерантен, не е окей. Така, и тъй като видеото стана прекалено дълго, затова за днес ви казваме довиждане, а следващия път тримата ще продължим. Теди, Рози и аз. Хубав ден на всички!
Чао!